Здравейте, потребители на VBOX и YouTube. Аз съм Абългирен Найс, с мен разбира се Босак, защото ми е приятел. И сега ще играем. Сега ще играем Майнкрафт. И то тук... Той е най-големия късметлия. Мога намери абсолютно всичко. Железо, айрон, майрон, то спадам също де. It's raining man, алелуя! Е, това как не ли го, откъде го намери? 12 лязо пушка. Ами сега го шукаче. Само за 10 секунди влязох и намерих. 12 лязо. Аз имам редстоун и 18 кола. Така че... Това ми трябва... Това ми трябва... Ще се правим тук... Трябва да го спука, бе. Модификации. О, аз имам 64 торча ли? Аз не торча, дай ми 5-4. То си има на призив често. Това ще ходим да купаем. И ако може някой да ми каже... О, вижте какво, правил ми се водата. Аз забрах. Водата ми е фиксната. Аз си съм долу, да знаеш. Ето тук, виж, е така като стълбички. Ето тук, тук, тук. Е, че влаги. Не мога. На теб ли? Да. Не, аз просто ме назначи, че ми е била. Аха. Не, давай, да, няма нищо. Сиди тук долу. Добре, да. Чакай, мърди. А, така. Аз искам да продължаваш да купаш надолу, и аз съм долу. Чакай, не мога. Аги ги върти семишката как някак. Ще купаем тук. Не, не, тук има вода, не има човек. Не знам. Надолу. Или наляво, надясно, не знам. Значи надясно, наляво. Реши си, някъде започваш да купаш. Не, ще ми трябва малко каблстон, защото не, как ти казах, ще правя такова. Значи моя каблстон, всичкия. Обачай се с фалитки. Вземи си. Не ли ти казах, че ще правя нещо като ограждение около този остров и ще ми трябва доста каблстон, така че. Аз се дадох. Да, да, мерси много. То, няма да го направя сега аз, де. Ще го направя Вим, да. Защото ти участваш вече в тук. В този... Маска ли ще? О, айрон, айрон! О, на мен много ще ми трябва една кирка по-нататък да си я правя. Намерих 4 разкуша. Дай ми годи да го спече да ти донеса кирка или там какво ти трябва. Значи бе там кабели. Значи кабелщо. Направи ми ги дропни всички. It's raining кабелщо. Алелуя. Дропни ми ги всичките, така го имаме време просто. Не всички. Вау. Излезнем, видим какво става. А, нали знаеш, че има зомбите, само да те предупредя. Намерих пак айрон. Алелуя. Том. Скелет. Мале, колко айрон намерих. Кажи ми къде идваш. Добре. Ти докато се замина, аз вече намерих 12 айрон. Не, ти си професионалист. Да окажем ти нас. Ей! Какво е? Why do you hit me? Какво? Дари ма с лук. Кой? С стрела му? Е, видяваме. А, да, но може ли стрелата да ми върнеш, ако от теб? Аз не, не съм я взема. Те обаче не мога да се взема, как да, няма нищо. Аз съм отрепал доста скелет. Имам 16 такова стрелички. Да изрупам един хляб, защото съм гладен. О, имаме ли? Ай, че, откъде имам 13 хляпове? На края на моят хляпът. Не, не, честно, откъде имам, аз не съм го хакнал. Не знам как ти да е. От някъде го имам. Май помня откъде. Ама ти не помниш, че преди какво ми каза да се изсес хакнал. Сигурно си. Ще губам се! Не, не съм. Стих, че хората се наплашат тук, че съм хакнал нещо. Ме има много кол, да знаеш. Аз събирам кол, защото тук нямам. Давай да събери. Колко кол имаме? Достатъчно често казвам. Ами аз вече съм събрал 20 и айрон точно до кола. Не, много, но не е малко. Добре.
Да те питам, като за 5 минути намери ния половин стак от половин стак айран достатъци ли не? Като за 5 минути. Не, имаме само 25 айран. Мисля, че ни трябва повече, ако искаме си направим full set armor и full set tools. Аз мен имам 18 и сега тук ще намери хоже. Супер. Ще ни стигат, майче. Аз купая на някакви смешни страни. Ту ми вържи, ту не ме вържи. Е, купай по-нормално сега. Нещо, но гледам какви някакви тук пещери правиш. Може по-елементарно да ни се губим толкова много. Вау, мале. А ти не си пускал нещо тума някакъв там сега? Не, аз тук няма мод. Ти не сме топ, не си мод топ. Аха. От тук да ме е хвощи кола, ладен помагаш да го забери. Слагай малко торчове. Ай, сем си го ти. Кирката ми свърш след малко. Ето. Чисто ново. Много айран. Е, и аз намерих айран, но аз ще го оставиш ако ми трябва. Как ще го оставиш, бе? Еми той е тук, къде ще го видиш. Аз когато започвам да стената около нашето островче. Тоест в нашето островче. И да ми посещавате профила, че да ме убия. Ето, водата пак е бъгната. Както и да е. И това не е Obicraft, това е Faithful. 32 или там, не знам колко е. Ще пробвам друга версия. Ако не стане с друга версия, не знам. Айрон. Колко много такова имаме? Айрон. Аз много на съм, бе. Но аз се разлагах моя. Повечето кабел слънце съм го сложил в чест. Ба не, в печката. Не. Но повечето не всички, така че. Сега ще направим един грамаден дворец. Но е прекалено голям. Така. Или пък да направим просто като някаква двойна стена и така от другото, да не може да се влиза вътре и да си направим някакви хубави къщички вътре малки. Не прекалено голямо. Мини доктор Хаус. Тя мачи беше мачи. Вярва ли? 100% съм вярва. Аз как съм свикнал така да намираш диаманти веднага? Да, бе, както като играм на Фоксера, вие още къща не сте довършили, аз вече имам диаманти. Ни, наша къща нямаше покрив и ти беше вече намерил 4-5 диаманта. Да, си бях направил меч, ау, и накрая го изгорел диаманти, саднах, почнах от... На другия ден почнах от начало и пак бях най-развит. Ние бяхме експорнали 50 кейла там. Фоги сървайвала. Жуча им, ще даш ли на хората линк за мапа, ако искат? Фоги сървайвала, нека да го приключим. Поне първи сезон. А ние имаме 4-5 епизода на първи сезон, така че има време. Има, трябва ни геймер от The Justice. Не ме джеди. Какво за него? За него също. Да, ама. Кой? Тейхо. Не мога да замая. Ни те чухнеш. Ще да мога да ти гляда тези причини да ми на дъска. Кой бе? Йонката ли бе? Но Йонката има много хубава майка, аз са такова.
Аз я познавам от така лични поводи. Прати му много поздрави утре, като видиш, като го видиш, Даско. И в понеделник искам да кажа. Да, не, в понеделник, Прати му много поздрави да ни му прата през един друг човек, който ти иска да кажа кой е. А, много пече това слънце, мали, сега ще изгора. Сега се скрия тук на сянка. Казах да не пустите, просто че става лошо, защото гледам, че наскоро никой не ме е посещавал. Те на мен не ми гледат профил, така че, хе, какво ти пука? Аз нямам само на хепи, за да си нямам други игрички. Какво пия? Не ми прави на повече игри, да? Да, но компа ми е сапка, за примеси я живея в Холандия, си взема нов компютър. Да ще играя в авто. А. И що се преместиш в Холандия, че? Сто си в България поляха. До някъде. До някъде казвам. Камък. Това мандраза тук трябва да го махнем. Още едно камъче. Още едно камъче. А. Между другото, у мене в момента има... Чакай. 39 арам. Good job. Браво. Тоест това е много да има. Все пак, аз не съм влязал и почнал вече да ги намирам. Ние точно сега поставахме уърлда и той вече е намерил някъде около 20 нещо айран. Как 20 нещо айран? Аз в мен имам 40, напреди си дадох 30 нещо. И повече да им. Не, тогава ми даде дори майче и малко повече. От 20. Аз си дадох два пъти айран. И то по няколко пъти. По няколко... Как ти? Забрах какво сега да кажа, но ми се спи. Човек, ще купая само на долу до 16 лева. Добре. Добре, да успея да намеря диамант. Тук да оправим някакви дупки. И сме почти готови да си правим къщи някъде. Да, ти купая, тогава аз купая диамантите. Да, махам тия плевели тука. Не имам да знаеш един стак, два стака, тако с хабалич. Окей. Да, ще дам. Те може би не ми са ми нужни, но... Няма проблем, дай ми. Просто стави ги в чест, така е най-добре. Няма как изглежда. Ей, пък да дигнем още един левел, а. Друго да ти препоръчвам. Не, ти препоръчвам, че дам нещо за вечета. Правиш клипове как играеш Adventure мапове. Ако ти играта, ако искаш. Това е старо, не ми си играеш за общество, казвам Adventure мапове. Не, ако искаш да давам. Хората по принцип обичат да ги чакат. Аз сигурно... Това още рано се каже. Ама... Как ти е? Ще ще намете? Чакам на нещо. Ще започвам сигурно в огъл, ама не сега. Или това е лято. Или това е лято. Или другото. Защото там ще ходя на едно място и... Трябва да правиш влог с мен, момче. Ааа. Влог без мен не е никакъв влог. Това не го казвам, защото другите започнаха да направят от Vbox. А това исках от много време да го правя, обаче... Се отлагам за това, лято ще иде там, за другото лято ще иде там и... Аз ще ходя там на едно място и сега не знам дали тази година или другата. И ще видим.
Ще видим. То с това лято или друго. Ти намерих някаква много малка пещера с желязо. Това не е пещера направо. Четири блока ще. Ето, как беше чакъл, аз пак чакъл. Да, да. Аз тук отворим дръветата отвън, че ще има кефти дошко как изглежда. Аз тук си я правим някакви малки къщики, не прекалено големи. Като се върна, ще те зарадвам с нещо. Диаманти? Йоп. Да, бе. Върна ли е? Йоп. Боже, как ги намираш? Три диаманта. Ще ги дам всички. Не, не ги искам. Пази си ги. Слъм един стак айран вече. Ето е мен там, в сенката. Ето е мен. Махам ви с меч. Не се виждам, не. Но. Не, слънце. Не се скрива и чака да светъп малко. Викам, аз не купая долу, аз купая наляво, надясно, нагоре, надолу. 100% че сега кура за пещерата не мога да намеря. Аз някакви дупки големи са да направя, че ако паниш от тях ще се самоубиш. Силен удар, взимам два шугаркейна. Това само чек му нори си помогаш. Между колко диаманти ти казах, че има? Три. А може да съм избъркал, защото вече може би имам 9 или 8. Ти си някакво про на Майнкрафт, аз ти казвам. Не, че купаеш на всяка е. Наляво, надясно. После малко трябва да завърза до едно място, което има много айрон, такива неща. Има, ти ще го експлорнеш това място. Има страхотен такъв кейв. Много ще ти хареса. Трябва ми начи 3 айрон да събира и събирам един стак айрон и се телепортирам, защото става малко скучно. Е, няма такива телепортирани. Добре, благодаря, че гледахте това клипче потребителни ви бокс YouTube. И скоро с Босакис ще качим втората ни част, двамата. Иначе по принцип това ни е епизод 5, ако не се лъжи. Ти с мен ли ще продължаваш? Да, с теб. И да, скоро ще качим пети епизод или втори епизод с Босакис, който участва. Приятен уикенд на всички. Да, ако гледате в петъка, приятен уикенд, ако гледате събота същото. И чао. Чао.